Сега продължаваме с нашата тема, която вълнува мнозина през 2012, а именно до какво ще доведат скандалите около избора на нов патриарх. Какъв ще е развоят на тази драма, ще разберем от преподавателя по нравствено богословие в Софийския университет Костадин Нушев и режисьорът Стилян Иванов, чийто филм "Дървишите, местиците на изтока" излезе буквално днес. Аплодисменти за тях! Благодарим. Благодарим, вече си имаме и подарък. Да, имаме си подарък. Филма, за който току-що разказахме, "Дървишите, мистиците на изтока". Автор и режисьор Стилян Иванов. След малко дори ще видим отказ от него, доколкото знам. Естествено, ако не стигне времето. А сега да преминем към началото на нашата тема. Директно с първия въпрос. Как ще се отрази смяната на патриарх на живота на обикновения българин и на духовния живот в страната, според вас? Присъствието на доцент. Надявам се да се отрази положително. В смисъл такъв, тази криза, която наблюдаваме, постепенно да бъде преодоляна и новия духовен лидер, новия патриарх, да може да даде една нова насока за обновление на църквата, за това тя да бъде по-близо до хората, да заеме полагащото й се място и да се отърси най-накрая от всички тези негативни, унаследени от миналото проблеми. Дано, дай Боже, обикновеният човек, обикновеният вярващ мирянин, би ли усетил разликата между стар патриарх, нов патриарх? В неговия живот каква ще е разликата? Ако той усети едно послание, което да е по-близо до него, от страна на църквата, от страна на най-високо поставения иерарх, ако той усети, така да се каже, едно по-човешко лице на църквата, по-близо до ежедневните проблеми на хората, това ще се отрази и на него. Ако има отново някакво дистанциране, изолиране от обществения живот, от проблемите, които вълнуват хората, вероятно обикновеният човек ще си каже, че няма никаква промяна. А щеше ли да е по-лесно, ако патриархът имаше възможност сам да избира своя наследник, за да не се стига до такива дрязги и разколи в такъв момент на траур? При всички положения това няма да улесни нещата, но нямаше да ги улесни. Но искам, може би, за яснота на зрителите да уточня, че темата, по която говорим днес, това е религия, а филма, който днес вече е факт, касае вярата. Това са две съвсем различни неща и нека вярващите в тази страна да не се объркват заради това голямо напрежение, което през последните няколко дни се стовари на главите на всички нас, защото поне ние в изследването си стигнахме до следната истина, че още преди 12 000 години, това е доста назад във времето, най-голяма цифра. Доста голяма, много преди пирамидите на Египет, в близост до турско-сирийската граница, сега са открити едни огромни каменни обелиски, които свидетелстват за това, че в онова старо време хората са престанали да бъдат ловци и събирачи и са започнали да водят уседнал начин на живот, не за да отглеждат жито и животни, както се смяташе доскоро и както нас са ни учили, а за да почитат боговете и предците. Всъщност духът от край време е бил водещ в еволюцията на хората. Това всъщност ние доказваме във филма, опитвайки се да направим една съществена разлика между религията и вярата. Защото още с построяването на тези каменни обелиски се оформят обществата на царете, на жреците, на войните, на ловците, на работниците. И всъщност всички по някакъв начин оцеляват в това общество, извличайки облаги. Разбира се, тези, които са обслужвали религията, извличат облаги именно чрез нея. Така или иначе се заговорихме за това. За филма, също. Затова мисля, че е прекрасен момент. Разполагаме с един много интересен отказ от темата, от вашият филм. Предлагам да го видим, а след това ще продължим с разговорът за разкола на църквата. Колеги? Един ден Бог решил да се скрие от творенията си и от някакво тайно място да ги наблюдава. Замислил се. Ако се скрия на най-високата планина, хората са упорити. Въпрос на време е да я покорят. И пак ще трябва да угаждам на всичките им прищевки. Ако се скрия в най-дълбокия океан, хората са изобретателни. Не след дълго и там ще се спуснат. Ако се скрия сред звездите, хората с мечтите си ще ме открият там. Мислил Бог, мислил и накрая се сетил. Ще се скрия на място, където хората никога не поглеждат. В собствените им души. Чудесно.
все пак какво видяхме? Кой правеше тези рисунки на пясък? Това е българския художник Андриан Генчовски, който рисува с пясък върху стъкло. В голямата си част филма съдържа много художествени сцени, защото темата е такава, не позволява в чиста документалистика да говорим за религия и вяра. Създава се интересно. Ясно. Добре, сега да преминем към, също така да се обърнем към вас. Според вас, морално ли е по време на траур, например, митрополит Николай, който е в траур в Пловдив, да участва в медиен скандал? От християнска гледна точка не е морално и не е допустимо. Зависи как дефинираме, разбира се, границите на морала. Дали използваме някаква морална маска или фасада за... Не, питам специално за като обикновен мирянин. Това не би ли трябвало да направи лошо впечатление на хората и да ги отдръпне от църквата, вместо да стане обратното? Вероятно. Вероятно всички тези опити за налагане на едно или друго виждане, когато са придружени с не особено почтени средства, каквито и да било те, дали медийни, пиар, ще имат обратния ефект и ще отблъскват хората. Ако трябва да направя една връзка между това, което вие ме попитахте и това, което тук нашия приятел и режисьор на филма каза, каква е връзката между религията и вярата? И защо се усеща тази криза, този дисбаланс? Тъй като това, което наблюдаваме, изглежда като едни процедури в една религиозна институция, църквата разглеждана само като религиозна институция, тя, освен институция, е и духовна общност, общност от вярващи. И всъщност това разминаване, за което и вие ме попитахте, обикновеният човек в неговото съзнание как рефлектира, е разминаването между това, доколко случващото се в една религиозна институция пряко кореспондира с съзнанието на вярващия човек, с вярата. И когато обикновените хора, когато обществото, когато всички ние виждаме, че има някакъв дисбаланс, някакво разминаване, някакъв конфликт, тогава ние по естествен начин интуитивно дори усещаме, че дори от гледна точка на вярата, това, което се случва, не е нормално и не е Още повече, че въпросният митрополит е медийна звезда по много други поводи. Той се държеше като един диджей, коментирайки идването на Мадона, докато семействата на загиналите в Охридското езеро страдаха и плачеха. И в същия този митрополит диджей не обели дума за наводнението в село Бисер, нито за земетресенията в България. Аз не виждам нашите свещеници да са там, където има истинска нужда на вярващи от свои духовни водачи. Няма ги в многобройните случаи, когато умират хора в здравни заведения, без да се знае по чия вина. Но тогава хората имат наистина нужда от духовна подкрепа. Няма ги на много други места, а в същото време те бързат да изказват своето мнение по теми, които не влизат в техните задължения. Аз исках да питам нещо друго. Във Фейсбук се появява една голяма кампания, която иска за патриарх отец Иван от Нови хан. Не трябва ли новия патриарх да е именно такъв човек, който хората да обичат и да сява наистина уважение и любов във всеки един човек? И в тази връзка би ли трябвало хората сами да си избират патриарх, както при избори, например, на президент? Както президент, например. Да. Мисля, че това е правилно, но устава на църквата не го позволява. Това е една много сериозна тема. Доколко мнозинството от вярващите, като Божия народ, както се казва в каноните, въобще в православната традиция, трябва да има възможността да даде своя вод, своята позиция и да избере. Процедурата, която предстои ние да наблюдаваме и да се случи, е именно такъв процес, в който мнозинството от вярващите избират свои делегати, излъчват свои представители, които ще образуват, така да се каже, корпуса от избиратели, които трябва да изберат новия патриарх. Действа ли се по този въпрос? По този въпрос вече подготовката тече и разбира се предстои избора на тези представители от всяка една от епархиите, които ще образуват, така да се каже, избирателното тяло на събора, който ще избере бъдещия патриарх. Въпросният избор за патриарх ще окаже ли влияние факта, че повечето, впрочем, са бивши агенти на Държавна сигурност? Дали това ще се окаже някакво влияние? Повече от Светия Синод. Това може би ще окаже известно влияние при определяне на предпочитанията за съответния кандидат. Тоест ще има хора, за които това ще бъде много важно и те ще държат личността на бъдещия патриарх да не е свързан по някакъв начин с... Но може би трябва да кажем нещо в интерес на истината. Тези хора, които са патриарси, бъдещи потенциални патриарси на България, ние трябва да знаем, че са живели във време, в което избор е бил сведен до минимум.
Предполагам каква е реакцията в момента в зрителите, как едва ли не всеки има правото да си сложи главата в торбата или не, но за един от митрополитите знаем, че се е обучавал в Атинския университет по богословие. Нали ви е ясно, че по времето, когато тук е командвала Москва, няма как да заминеш да учиш в Атина, без преди това да си сложил подписа някъде. Ясно. Те може би нека да бъдем малко по-толерантни, малко по-либерални, когато отсъждаме така, с лека ръка. Със сигурност са били вербувани, нали? Е било едва ли не задължително, но все пак, защо митрополит Кирил през 2000 година си сменя фамилията в личната карта, за да бъде разграничен от това, че е бил в Държавна сигурност? Той искал да го прикрие това нещо. Да, един вид скрива. Срамувал се. Не е ли било по-лесно, както сега наскоро излязоха досиетата, митрополитите, т.е. свещениците излязоха и казаха, извинете се, извиняваме се, такива бяха времената. Да, стига да има за какво да се извинят. Това, понеже е голяма тема за досиетата, не касае само свещениците, по принцип цялото общество. Не смятате ли, че има разлика между това дали някой е бил служител на ДС и е работил за външно разузнаване, за контраразузнаване или просто е донасил какво си говорят съседите? Аз съм убеден, че нашите митрополити не са били на толкова ниско ниво и не са донасили какво се сповядват бабичките. Тяхната задача е била по-скоро насочена към някакво външно разузнаване.